Защото противника ни надигра, играха след като спечелиха вчерашната среща. Явно, че при тях е подействало ободряващо, а при нас точно обратното, демотивиращо, защото направихме слаб матч. Проблемите, които вчера по някакъв начин замаскирахме, днеска така изглеждаха нерешими. Слабото ни посрещане вчера по някакъв начин успяхме да вкараме матча в тайбрек и имахме шанси в самия тайбрек. Днеска лошото ни посрещане не ни позволи да играем. Вярно, имаше някакви ситуации. В първия гейм след червения картон на Бартоев не се възползвахме от тези стечения на обстоятелствата. Във втория гейм също имаше подобен момент, в който не го взехме, но честното е да кажем, че съперника ни превъзхождаше, класата си пролича в днешната среща, надиграваха ни, печелиха лесно трудните си ситуации. И това е каквото. Няма да хваля повече противника. Днес играх по-добре. Много трудно става задачата вече на ЦСКА. Как можете да спрете тази негативна серия в Бургас? Вижте, малко е на едни и същи въпроси, ще получите едни и същи отговори. Вижте, ще бъда максимално откровен. Тази селекция на Бургас последните 3 години не е случайна. Те имат бюджет, който е европейски бюджет. Събрали са настоящи национали, което играе огромна роля за тях, но играе съществена роля и за българското първенство. Тази селекция, тези момчета дърпат наши млади момчета да се борят. Губиме мачове. Губиме мачове от Ники Николов, губиме мачове от Братоеви. Губиме от едни състезатели, които са доказали себе си. Тук, ако погледнете снимките на залата, ще видите същите състезатели, с които ние играеме. Всяка една среща, всички тези загуби, които направихме през годините, плейофни, защото това е отбора, който ни отстранява в последните години. За наше щастие този отбор ни отстранява, а не някой друг. Дърпат нашите състезатели. Ние се опитваме да бъдем равни с равни. Търсиме тактически решения, търсиме психологически решения. Търсиме. Това търсене рано или късно ще повлече крак в развитието на нашите състезатели. Една историческа препратка преди 10 години, когато Братоеви бяха в същото положение, както Шекерджиев и Влади Станков, на същите години, ние ги побеждавахме няколко години. Те гейм не можеха да вземат, но се опитваха да бъдат сравни. Аз го усещах. В определени ситуации ни не играха, само че в края на геймовете, в края на мачовете ги побеждавахме. От Ники Иванов, от Филип Мейл. Помните го, това не беше чак пък толкова дълго. Говорили сме след това и с тях. По този начин ние дигахме нивото. Да, те след това се развиха в национални отбори, отиваха в чужбина, но това е позитивното. Това е позитивното. Днешният отбор на Бургас е по-добре селектиран, с по-качествени състезатели в този момент. Ние се опитваме да създадем състезатели, в които след следващите години да бъдат на тяхното ниво. Опитваме се и се стараеме колкото можем.